Здравейте, аз съм Deniplay и това е първи епизод от новата ми поредица Minecraft Survival. Да, тук ма спална и съм си пуснал бонус чест. И да, тук има бонус чест. Така има 10 ябълки, това е доста. Тук брадвички и такива. Окей. Опа. Тук да взема торчовете, че ми трябват. Така ще взема честа и ще продължаваме натам. Сега да видя накъде да тръгна. Значи... Сега... Тук има крави. Значи побия малко крави, но първо ще събера дърво. Така. Сега... Тук сега ще събера това дърво. Няколко дървета ще събера. Ще си направя така 3-4 меча и ще побия малко крави за храна, за кожа. Окей. Дано поредицата да ви харесва. И също така ще каня гости. В чата, в коментарите по-точно се записвайте. И за всеки клип ще има избран човек, с който ще снимам. Вие пишете запис и аз ще ви избирам с admin.org и ще ви... И така, като ви избира, ще ви пиша на лично и вие ще си дадете скайпа и ще снимаме и така. Който иска ще снима. Ще си избирам хора и то. Защото сам ми е скучно. Нямам с кой си говоря. Добре, вече имаме дърво. Сега ще ида да побия крави. Тук ще взема това. Сега. Ето кравите. Значи ладименти имаме. Окей. Пръчки имаме. Ще направя 3 меча. Само че първо ще ни трябва още дърво. Така. Затова са за 2 меча. Ето още един. И окей. Сега. Ще побием малко. Добре, падна ни и кожа. Това е добре. 2 кожа. Супер. Така, сега ще убием и тази крава. Сега, какво друго? Тук има ли още крави? Няма. Те няма да ги бия. Пиленца. Окей. Взимам крафтинга и отивам натам. Ще търся още крави, ако има. Добре, натам няма да хода, ще хода натам. Така. Аз съм лошият човек. Добре. Благодаря за една черта от ход. Благодаря, че ме гледате. О, ето още кравички. Това е перфектно. Тук е добро местенцето, само че Extreme Hills, нещо такова. Опа. Добре, паршолки дропна. Ето тук има още кравички. Аре бе, няма ли да падне и кожа? Че ми трябва и кожа. Дропна една кожичка. Окей. Сега, някъде да хода. Напред или не, там ще хода. Някъде. Опа. Тук има кол, ще го взема. Че може и да не намериме. Тук има мина май. Ярвира. И да, тук ще... Дори тук си направя къщичката. И да, това е перфектното местенце. Да, вече сещам къде ще ми е къщата. И окей. И дори отвън... Омага. Добре, нищо. Мисля, че имам едно нещо, но нямам. Окей. Сега. Ще трябва да направя една кирка. Ще преработим така малко дърво. Ще направя 2 кирки. Така. Окей. 2 кирки. То крафтинг тейбъл ще бъде тук. И къде да ми е дупката? Ето тук ще ми е дупката. Точно ето тук. Окей. Сега тук ще взема толкова. Си направя торчове. Малко... Първи епизод, че е малко така скучен. Защото... Оп, майко! Да вадя меча.
Fuck you. Не гръмвай, букук. Охо. О, скелети. Махам се бързо. Влизам в къщичката. Добре. Значи мисля още едно навътре. Така. И сега да почнем тук да разширявам леко по лека. Окей, така, тук малко бавничко, но няма нищо. Ще направя пръчки и торчове. Е така малко торчове да имаме, да осветлиме, да не се спамват години. И тук ще трябва да обера кола и да си взема крафтинг тейбъла. По-бързо. Добре, сега тук ще го бия този скелет, ако мога. Спарта! Спарта, мри. Окей, убих го. Тук става тъмничко, още един крипър. Тук има айрън. Къде имаше още айрън? Да, и тук има още айрън. И има скелет, който сега ще ме убие, или аз ще го убия. Да, аз ще го убия. Добре, тук още айрън. Да, само ще така осветия, ще разгледам мината леко. И да свърши мината, не е голяма. Но все пак тук може да живея временно. Но тук ще има доста айрън. Ще го изкопая. Все пак ще ми е от полза. И добре. Сега крафтинг тейбъл мисля да ето тук. Или да, за сега ще бъде тук. Ще си направя една кирка. Така. Да събера дървото и да събера малко кол. И сега ще да изкопая айрана. Добре, това трябва. Сега айрана къде беше? Е тук, да. Тук. Само да не е едно айран, че ще рейджна. Добре, да 2. А не 3. Окей, добре. 4 айран имаме. Тук има още. Така. Ще съберем така доста айран. Не доста, ами колко за инструментите. Имам поне за кирка и за меч и за те. Имам 12 айран. Да, с това може да се направят всички инструменти. Май. Къде нямам торчове, фък. Нямам торчове, ма имам дърво. Така, готово имаме торчове. И сега ще събереме този айрон. И ще го изпечеме. Естествено. Добре, и кол ще събера още. И мисля да спирам епизода, защото трябва да излизам. След малко. Така, окей. Тук е... Оп, още айрон. Добре, браво. Сега малко трудно ще го взема. Но ще ми трябва... Не, ще се изкача с дърт. Така, че не ми трябва то дърт. Така. Събрахме айрончето. Тук ще събера и този кол. Колко вече имаме, сега ще видя. Така, имам 13 кол. Мисля да спирам. Да копая кол. Ако ми трябва ще се върне, ще изкопая, но айрона ще го събера задължително. Защото айрона ще ми трябва. И ще се кача с cobblestone. Добре. Сега, ето го. И това айронче, и още едно има и няма повече, май да. Прав съм бил. Добре. Тук това ще го взема. И да се прибираме в пещерата. Така да го кажа. Добре. Ще си направя къщичката и ще спираме епизодчето. Добре, ето тук ще сложа торч. Ще направя една врата.
Ето така ще сложа една вратичка. И тук сега ще направя един waypoint. Home. Добре. Сега. Това ще го изкопая, няма да бъде тук. Да, тази кирка поне е по-бързичка. Ами не като оная. Толкова бавна. Тук ще го обзаведа, но лек шит има тук. Леко, така. И то мисля, че по-голяма няма да ми трябва за сега. Само че ще го таковам с един ред на там. Така мисля, че ще бъде по-добре. Тук живея за 1-2 епизода и ще се махам. Колко да си събера материали, дърва. Чакай, че ми излезна нещо. Че нямам никакви работи, така че... така, готово. Тук ще сложим така. И тук е две. Така, окей. Сега тук ще сложим такова. Тук така. И тук една печка, която ще бъде ето така. И от другата страна може да ги направя същите. Тук ще направя някакъв дизайн. Мисля, че стане готино. Окей. Сега ще пусна да се изпече айрона. Дори, да, сега ще го направя същото. Crafting table. Опа. Лек фейл стана. Крафтинг от тук. Чест. Но няма да е тук. Обърках го. И от тук. Харе, стига фейлва дедени. И да, ето. Готово е. Тук ще сложа още кол и ще изпеча пържолките. И тук сега ще си оставя тези айтеми. И да. Това беше от мен. Аз бях Deniplay. Дано да ви е харесал първи епизод от новата ми поредица Minecraft Survival. Коментирайте, оценявайте, пускайте кандидатури за Templecraft. И да, става нощ. И чао, до следващия епизод.